Толкова в тази сутрин. Продължаваме темата от миналия път, а именно да се храним от дървото на живота. Да видим един стих в Битие 2 глава, от 15 до 17 стих ще прочетем. Да се храним от дървото на живота. Какво говорихме? Завърших миналия път, когато говорих, с това, че пророците следваха Бога и уповаваха на всяка дума на Бога. И това беше тяхно, как да го кажа, отличителна черта. Бог казваше и те следваха всяка негова дума. Как да живеят, как да говорят. И завърших с това, че градината, в Едемската градина има две дървета. За дървото на живота и за познаване на доброто и злото. А именно, когато се храниш, кога се храниш с дървото на живота, когато следваш Божиите истини, Божиите откровения, Божиите повеления. А именно, пророците са правили точно това. Когато не следваш Божиите истини, ти се храниш с дървото за познаване на добро и зло. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я паси. И Господ Бог заповядал на човека, казвайки, от всяко дърво в градината свободно да едеш, но от дървото за познаване доброто и злото да не едеш от него, защото в деня, когато едеш от него, непременно ще умреш. Запознати сме с тази история и бих казал, че много, не само много от нас, много хора я четат като, да, като приказка, ами да, ето, сега разказва се със сътворението за един Адам, дето е сбъркал там, яло дървото и едва ли не заради него ние си патим и е такива работи. Въпросът е, че тази история, без да се спирам кога е писана, защото, хайде, само ще го вмъкна, има информация, че тя не е писана от Моисей, има информация и някои смятат така, че е писана 8-7 век преди новата ера, може би от свещеници. Това няма да се впускаме, това са неща, които... Но това не е просто история, която ние да знаем. И случая добре и да я знаем и какво от това, аз го казах. Да, заради тази история ние, нали, живееме по този начин, примерно. Не. Това е история, която да ни информира, но това е и притча. Това е притча, която е актуална, както е била актуална вчера, така ще бъде актуална и след и утрешния ден, и след 100 години. И тя е актуална за всеки един от нас, за всеки, който живее. А именно, че имаш две дървета. Дърво на живота и дърво на познаване на доброто и злото. Когато следваме Бога, следваме Божиите истини, следваме Божието откровение и думите на Бог за нашия живот, ние се храним от дървото на живота. Само че когато решим да не следваме Божиите истини, решим да се доверим на някоя... Аз го споменах, че да едеш от дървото за познаване на добро и зло е да се довериш на някоя езическа религия. А именно да се довериш на мъдрост, която не е от Бога. Да се довериш на мъдрост на някой, който е някоя хитринка, на някой бизнес план, който някой някъде е измислил и казва, той е печеливш. И той е за лесно и бързо забогатяване. Ти като искаш, си стой при Бога и чакай, аз ти предлагам план, дето има пари. В случая, когато едеш от дървото за добро и зло, се доверяваш точно на това. Оставяш Божия план, Божиите откровения и казваш, аз ще правя по друг начин. Когато решиш да лъжиш държавата и да се възползваш от доходи и от пари, които държавата ти дава за някакви неща, това е лъжене. Това е да не едеш от дървото на живота, а едеш от познаването на добро и зло. Най-лесният пример. Тя държавата е мащеха.
И какво е, когато държавата е мащака, значи можем да крадем от държавата, всичко е точно, всичко е нормално, Бог не ни осъжда, нали? Няма проблем. Щом имам изгода да ми се пълни джоба, по някакъв начин и да вера, която някой е измислил, да се завърти, значи всичко е точно. Да, това е всичко е точно и тогава е нещото е това хубавото дърво. Тогава разбираш нещата как стоят. Какво имам предвид? Ще дам и конкретен пример. На евреите е било забранено да дават пари с лихва. Даваш пари на заем, трябва да ти ги върнат, но не трябва да вземаш лихва. Бог забранява да вземаш лихва. Само че другите хора, другите народи извън еврейския народ казват, ама как бе, да вземаш лихва е нещо много хубаво. За какво трябва да работиш и да блъскаш, да чукаш там земята, като можеш да ядеш на заем, после той до година ще ти върне с лихвите и ти от тези лихви ще живееш. Що трябва да работиш? Лихвата е нещо много хубаво. Само че, ако следваме Божия призив, той забранява на евреите да вземат лихва. Има такъв закон. Обаче закона казва, че от хора, които не са евреи, можеш да вземаш двойна лихва. Своите. И къде евреите научават да, тази хитрина? В Вавилон. В периода, в който са в Вавилон, те там научават тази идея и я доразвиват с лихварство и така. И не случайно управляват света, не случайно и те измислят банковото дело. Благословен народ. И въпросът е, че когато искаш да следваш Бога, да следваш да ядеш от дървото на живота, ти трябва да ядеш от плодовете му. Кога ядеш от плодовете му? Или кога евреите се съхранили от плодовете му? Ами, когато следват Божието откровение и Божиите закони за всяко нещо. И законите са дадени абсолютно за всякакви дреболии. Бог им казва как трябва да живеят. Бог казва, когато вършееш нивата си, да не вършееш глите, защото те са за бедните. Извинявам се, замислих се. Ние сме такива християни, че не е глите, ами чуждата нива ще влезем и ще кажем, не бе, тя е моята, тя е тук, аз, моето беше и... Това живеем. Това живеем. Свят, благословен свят, благословен живот. Да, ама елте, това дърво тук, не от другото. Така, Бог ги учи да не вършеят аглите, защото ни... да има за бедните. Бог ги учи, когато вършееш със сърпа и ако изтървеш нещо от ръката си, да не го вдигаш. То не е твое. Ако завъртиш със сърпа и остане нещо да стърчи, да не глупов, да не повтаряш сърпа отново да мина. Това, което остава да стърчи, словото казва, не е твое. То е за бедните. Ето за такива неща ги учи Бог. В случая, защо? Защото, когато Бог иска да ги научи по всякакъв начин да следват Него и да следват Божието откровение, а именно моите мисли за мен да са според Божиите мисли за мен. И това, което аз мисля за вас, да бъде според това, което Бог мисли за вас. Тогава изпълняваме Божия закон и тогава се храним от дървото на живота. И обратното, когато аз мисля за себе си, както аз мисля за мен, и когато мисля за другия, както аз мисля за другия, се получава, че едни хора ги харесвам, защото са добри, и едни хора не ги харесвам, защото са зли. И тогава не се получава религия на откровението и религия на
вдъхновението, а цялото общество се чупи. Защото какво се получава тогава? Ако аз мисля за себе си това, което аз мисля за мен, а не се съобразявам с това, което Бог мисли за мен, и още повече, когато мисля за другия според моите мисли, т.е. давам конкретен пример. Този е такъв, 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 защото аз знам за него това, и той така ме нагруби, и той това ми направи, и нали. И аз съм усърдит, ама това не е тема за разговор, ама да ти кажа какъв е, да го знаеш. Да, ама Бог не мисли за него това. Бог за него мисли съвсем друго. И когато ние се доверим на това, да мислиме както аз мисля за себе си и както аз мисля за другия, обществото, което се опитваме да изградим, се чупи, и тогава едни са добри за мен, други са лоши, и тези, които са добри за мен, аз се държа добре с тях, а тези, които са зли към за мен, аз мога да ги експлоатирам, ако имам тая възможност. И се получава, че в световен мащаб, когато едеш от дървото на живота, ти се предлага една хитринка, която някой е измислил, да се възползваш от една пирамида, да влезеш в една пирамида, в която милиони хора, да не казвам друга дума, са инвестирали всичките си пари с цел да бързо да забогатеят, и в един момент пирамидата се разпада, всичко свършва и хората остават без пари. Ама ако аз съм се възползвал да съм горе на пирамидата, че какво лошо има? Всичко идва при мене. Аз съм доволен. Какво лошо има в това? Даре, лошото е в това, че моето добро е зло за тебе. Именно за това Бог изгражда друга схема. Да не следваме дървото запознаване на добро и зло, защото тогава се сърдим на брата, обвиняваме брата, обиждаме брата, казваме този е такъв, ти си такъв, а пък ти си още е такъв и така нататък, пък аз съм с крила, да. Аз съм с крилца. А Божия план е да мисля за себе си както Бог мисли за мен и да мисля за тебе както Бог мисли за теб. И тогава изграждаме религия на откровението. Тогава е един от плодовете на дървото на живота. И знаете ли, когато аз мисля за себе си както Бог мисли и когато мисля за теб и за вас както Бог мисли за вас, тогава аз съм щастлив и ти си щастлив. Идеята на Бог е следната. Когато има една благина, от която можем да се възползваме, идеята на Бог е тази благина да бъде разпределена между всички по честен начин. Идеята на да познаваш на доброто и злото е да бъде разпределена повече за мен и за моите, и по възможност по-малко за другите, ако може въобще за другите, да не остава нищо. Това е да познаваш дървото за добро и зло. Когато следваш Бога, ти разпределяш каквото имаш прямо другите, защото сме едно семейство. И Бог благославя това. Когато ти обичаш ближния както обичаш себе си и се отнасяш към ближния както се отнасяш към себе си, тогава се храниш от дървото на живота, Бог те благославя и тогава и ти си добре, и ближния е добре. Бъдете благословени!